Точно в 19 аз съм Гена Трайкова. Здравейте от мен във вторник, 9 февруари, аз съм Веналин Петков. На пръв поглед нищо странно, но ако се вгледаме внимателно зад водещите, ще разберем, че те се намират под постоянно наблюдение. И то не от кого да е, а лично от Бойко Борисов. Той вече не пуска SMS на журналисти, а следи нещата директно. Който се съмнява, че това е портрета на премиера, нека открие 10 разлики. И да внимавате какви новини сте приготвили, ей! На следващия ден култът към Бойко продължава. Тук някакъв стол пречи на прекия контакт на премиера с зрителите, но да видим как стоят нещата на следващата вечер. Добър вечер, вие сте с BTV новините точно в 19, аз съм Гена Трайкова. Добър вечер и от мен в четвъртък, 11 февруари, аз съм Веналин Петков. И Бойко е тук. Чудя се дали е случайно или от BTV новините се опитват да хипнотизират зрителите си с премиерската аура. Да видим емисията от петък. Добър вечер, вие сте с BTV новините точно в 19, аз съм Гена Трайкова. Здравейте от мен в петък, 12 февруари, аз съм Веналин Петков. Четвърти ден подред портрета на Бойко следи новините на BTV изкъсо. А зрителите щат не щат попиват образа на премиера. Ей, на това му се вика скрита реклама. И то реклама, действаща на подсъзнателно ниво. Браво! Може би като се сменят водещите, ще изчезне и портретчето Танев. Нека проверим. BTV новините в събота вечер. Добър вечер в събота, 13 февруари. Аз съм Юхсал Кадриев. Пак е там. Ми там е! Бойко Борисов не се маха толкова лесно. Май BTV твърде лично са приели думите на премиера, който преди време препоръча. И да ме сложат на голямо портретче там. Ние предлагаме на BTV новините да не си играят на дребно с толкова малко портретче, ами да се опънат един хубав трансперант. Портрета от стената само ме следи и в радост и в утеха все след мен върви. Интересно, че снимката изчезна точно на 14 февруари. Явно някой си е отнесъл вкъщи за вечеря на свещи по случай Деня на влюбените. Веднага